Общинския съвет на Стара Загора гласува днес 41 гласа за регистрацията на индустриална зона Загоре ЕАД. Изграждането на нова, съвременна, модерна и функционираща индустриална зона е от изключително значение за целия регион, защото води след себе си привличане на инвестиции, увеличаване на броя на работните места и повишаване на жизнения стандарт. Дружеството ще се управлява от съвет на директорите, в който влизат Радослав Танев, Стефан Шоселов и Румяна Грозева, които имат срок на управление от 3 години. Капиталът на дружеството е близо 5 милиона лева. Едно от предните заседания на Общинския съвет взехме решение, с което упълномощихме кмета на община Стара Загора да извърши необходимите дейности и като внесе в търговския регистър при агенцията по вписване определени имоти, на които да бъдат като непарична вноска в акционерното дружество, които следва да бъдат оценени и превърнати в парична вноска. За тази цел не беше назначена експертиза от търговския регистър. Експертизата беше приета и към момента оценката на нашата непарична вноска в капитала на дружеството е в размер на 4 758 296 лева. Капитала се формира от оценката на тази непарична вноска и парична вноска, която общината следва да внесе в набирателна сметка на дружеството в размер на 100 000 лева в срок една година след неговата регистрация. В дружеството е посочен предмет на дейност, посочен е седалище и адрес на управление. Това е улица Христо Ботев, номер 4. Това е, ако си спомняте, там беше приемната на обществения посредник преди 3-4 години. Предлагаме ви едностепенна система на управление на дружеството, което означава съвет на директорите в състав от 3 до 9 човека. В тази връзка предлагаме състава на съвета на директорите да бъде в състав от 3 човека, един от който да бъде избран за изпълнителен член, т.е. за изпълнителен директор, който да представлява и управлява дружеството при трети лица. Съгласно изискванията на Търговския закон, предлагаме първия мандат на съвета на директорите да бъде за срок от 3 години. Предлагаме възнаграждение на членовете на съвета на директорите, които не са ангажирани с прякото управление на дружеството в размер на една минимална работна заплата на месец. Предлагаме на съвета на директорите да избере измежду тях изпълнителен член. Предлагаме това да бъде нашия колега Радослав Славчев и на него да бъде гласувано възнаграждение в размер на 4 минимални работни заплати за страната. И предлагаме да бъде одобрен договор за управление. Гласуваме разноски в размер на 5000 лева, които са свързани с регистрацията на дружеството. Това са държавни такси, нотариални такси по заверки на документи и адвокатски хонорари. Общинските съветници дадоха съгласие с 42 гласа за да бъде стартиран конкурс за изграждане на монумент-знак Стара Загора, център на Вселената. Обезпечен от инициаторите на идеята Пламен Русев и Николай Далаков с награден фонд от 6000 лева за първите 3 отличени идеи за пластика. Иновативната инициатива ще има за цел да развие алтернативен туристически бранд, който да повиши разпознаваемостта и интереса към града, както и да промотира хилядолетната история и богата култура на общината. Общинските съветници изгледаха 6-минутен клип, който разкри потенциала на изграждането на монумента в центъра на Стара Загора. Комисия в широк формат ще оцени предложенията, уточни вносителят Пламен Русев. Той допълни, че финансовата страна на проекта ще бъде решена също след обсъждане. На второ четене бе приета наредба за изменение и допълнение на наредбата за обществения ред при използване на превозни средства и общи площи. Редакциите за паркиране на автомобили по улици, площади и паркинги, общинска собственост, срещу заплащане за служебни нужди от предприятия, нестопански организации и лица, упражняващи свободни професии. Така в границите на зелена зона те ще имат право да ползват служебен абонамент.